Здравейте! Искам да благодаря на екипа на Детско.бг за предоставената ми възможност да бъдем отново заедно и то да беседваме по една изключително актуална тема, а именно ваксини при тинейджерите. Най-често ваксини при тинейджерите се поставят при старта на учебната година след провеждане на задължителен профилактичен преглед. Отразяват се и прегледа и ваксините в личната здравна профилактична карта на ученика, която в последствие родителите предоставят на училищните власти в училището. Ваксините, които провеждаме по Националната имунизационна програма, са срещу заболяванията – дифтерия, тетанус, туберкулоза, морбили, рубеола и паротит. Те не са непознати за вас, защото децата са имунизирани в ранна детска възраст. Но, за съжаление, с течение на годините имунитетът към тези заболявания се губи и трябва да се проведе реимунизация, за която да защити децата ни от тези сериозни, понякога смъртоносни или инвалидизиращи заболявания. Дифтерията е остро инфекциозно заболяване, което протича с тежка интоксикация, за която е отговорена екзотоксина и образуване на фибринозни налепи, т.е. круп, които могат да доведат до тежка дихателна недостатъчност и смъртен изход. На 20 деца едно загив от дифтери. Увреждат се освен това бъбриците, сърцето и нервната система. За щастие в България дифтерията е категорично непозната. Аз никога не съм виждала случай на дифтерия. Това е така, защото повече от 60 години тя е включена в задължителната имунизационна програма на нашата страна. Защо го правиме след като почти сме ликвидирали заболяването в България? Защото то може да бъде внесено отвън и при неимунизирани лица да протече в пълно развитие с неврологични осложнения и със смъртен изход. Последните по-сериозни епидемии бяха през 70-те години на миналия век, но за съжаление много тежка епидемия имаше през 93-94 година в Русия. Обхвана над 50 000 души, деца, голяма част от които загинаха, защото не са имунизирани. Ваксината срещу дифтерия е създадена на базата на унищожаване и инактивиране на токсина, производство на токсоид, който загубва токсичните свойства на дифтерийния екзотоксин, но запазва имуногенността си. За разлика от другите заболявания, дифтерийният токсоид във ваксините е в редуциращи количества. На една година е 40 международни единици, на 6 годишна възраст е 30 международни единици, на 16 години, а и след това през 10 години, за да поддържаме добър имунизационен статус, той вече е само 5 международни единици. Винаги правиме защита на дифтерия и заедно с тетанус. Ваксината, която поставяме в ученическа възраст за реимунизация, това е тетанус и дифтерия. Но тетанусът е в едно константна величина. И вече на по-възрастни пациенти, за родителите е важно, че през 10 години трябва да се явяват за имунизация. Защото тетанусът, въпреки че е заболяване, което не се предава от човек на човек, и то е единственото инфекциозно заболяване, което не се предава от човек на човек, а от наранена повърхност. Причинители са съдържащите се в почвата тетанични спори на Clostridium tetani, който е анаероб. Той, постъпил в организма на незащитен индивид, може да доведе до много тежка интоксикация. Отделя се невротоксин, който ангажира нервната система с спазми, които започват от лицето, на лицевите мускули, през цялото тяло да получават се гърчове, които тялото е извито като дъга,
като обезпотълност. Най-страшното е, че болните запазват съзнание и са свидетели на тези мъки. Тук смъртността е още по-висока. На 10 заразени от тетанус, 3 мъдуши загиват. Затова е необходимо да има непрекъснато добра защита на, не само на децата, но и на възрастните пациенти през 10 години. Нещо, което е практически много важно за родителите, да знаят, че ако въпреки имунизацията детето има дълбоко нараняване и контакт с почва или замърсени, или е ухапано, например, когато провеждаме противобясна ваксина, ние също винаги имунизираме и срещу тетанус, защото рискът да влезе през прободната рана, тетаничният причинител е много голям. И затова родителите трябва да знаят, че когато е проведена имунизация, но в срок не по-малък от 5 години, т.е. 5 години се запазва имунната защита. При нараняване, което може да е замърсен, трябва да се постави реимунизация. Те са в една игла и се провеждат на 12 годишна възраст и на 17 години. Морбили е остро инфекциозно заболяване, което за съжаление, то ни е много добре познато. През 2009-2010 година в България имаше 24 000 случая на морбили, 24 от тях загинаха. Това можеше да се избегне, ако нямаше нарушение на имунизационния статус на населението. Пациентите, които боледуваха, злоупотреби се, искам да го кажа, злоупотребяваше се в пресата, в телевизионно предаване, че съществуват болни, които не са били имунизирани. Това категорично не е вярно. 90% от разболелите се, а това е фактология, винаги може да се направи справка, бяха от ромски происход. Изобщо не бяха вакцинирани. И защо преодоляхме проблема в България? Защото се проведе една имунизационна кампания, обхващаща над 180 000 деца, предимно в ромската общност. Затова и намаляха случаите в България. За съжаление, и тук е валидно, може да има внос от чужда страна. Имаме за тази година 14 случая на морбили. А морбили е с най-високият контагиозен индекс. Почти 100%. Т.е. рискът от заразяване, ако децата не са имунизирани, е почти 100%. Защото катаралният стадий на заболяването е тежък и продължителен, а се пренася чрез въздушно-капков път. Т.е. възможността дори при преминаване покрай болен пациент, който е в контакт с нас, дори без да кажа да се заразиме. Защото това е най-инфекциозното заболяване, така наречената трепна шарка, която може да създаде много сериозни проблеми. Защото не само тежкото протичане с интензивен обрив, с най-често тежка вирусна и в последствие бактериална пневмония, но за съжаление са тежки и острите енцефалити, които са сериозни. Обаче има и още една опасност. Когато детето е преболедувало морбили, може дори да са забравили, да са минали месеци и години и да заболее от тежко хронична инфекция, по-остър склерозиращ паненцефалит, което вече е фатално за него и като интелект. Така че за това нека не подценяваме морбили като рисково заболяване за нашето здраве. Ваксината, която поставяме за морбили, тя е заедно в една игла с ваксините за паротит и рубеол. Защо е много важно да бъде поставена и реимунизация за паротит? Защото
имунитетът почти липсва на тази възраст. Паротитът не е толкова инфекциозен, защото той предимно се съдържа паротитния вирус, мумпс е от фамилия парамиксовируси, той се съдържа в слюнката, ангажира жлезистите органи. Такива са слюнчните жлези. За детето при добро здраве се събужда с отек на околоушната жлеза, след 2 дни при висока температура се ангажира и другата, но по-тежко е протичането на паротитния орхит. Това е възпалението на семенните каналчета, което се осъществява най-често, когато заразата се е получила след 10 годишна възраст на детето. Тоест, точно са тръгнали да се формират нормално половите органи с добра диференциация и заболяването от паротит може да доведе до стерилитет, защото то има и дегенеративни промени в тестикулите с атрофия. За съжаление, при момиченцата протича като оофорит, което е по-рядко, ние не можем да го видим, докато тестисите са увеличени, възпалени, болезнени, но при момичетата също може да се доведе до безплодие. Много тежко може да бъде засегната централната нервна система с паротитни енцефалити, които да се отразят, децата да получат глухота и да бъдат инвалидизирани. Рубеолът изобщо не е тежко страдание за детето, което се разболява. Тя трае от 1 до 5 дни, има леки катарални промени, които отзвучават, един обрив по лицето, който слиза надолу, но тя е изключително опасна за неродените бебета. Защото, особено в първия триместър на бременността, ако не се случи спонтанен аборт, тя е честа причина, тази инфекция, причинена от тогавируси, е честа причина за спонтанни аборти, се развива така наречения вроделен рубеолен синдром, който освен сърдечни малформации е свързан с микроцефалия, засяга цялостно развитието на децата и те стават инвалиди. Така че за това ние правиме реимунизация и срещу рубеол. Всичко това е на 12 години. А на 11 години правиме проверка на има ли детето туберкулоза. Как може това да се манифестира? Много е лесно. Прави се задължителната проба МАНТУ. Тя отразява отношението на организма към туберкулозни бактерии. Защото имунитета е клетъчно медииран и затова той е побавен тип свръхчувствителност. Затова пробата се провежда и изобщо не боли на воларната част на предмишницата, но се отчита чак на 72-я част. Когато е по-малко измереното в диаметър, измерената папулка, по-малка от 5 мм, това значи, че няма достатъчна защита организма на детето и е необходимо да се проведе БЦЖ ваксина. МАНТУ може да се провежда и по друг повод. Това не е ваксина, това е проверка на свръхчувствителност към туберкулоза. Но до 14 дни, след като е отчетена отрицателна проба МАНТУ, трябва да се проведе ваксина против туберкулоза, БЦЖ ваксина. И родителите да знаят, че след проведена БЦЖ ваксина, 2 месеца не трябва да се провеждат други ваксини. Това са задължителните ваксини. Такава проверка с МАНТУ се прави на 17 годишна възраст, заедно с още една реимунизация на тетанус и дифтерия. Това е задължителният минимум, който трябва да проведем в тинейджерска възраст. Разбира се, вече има много заболявания, за които има ефикасна ваксинопрофилактика.
първична, т.е. при провеждане на ваксини, ние можем да се предпазим от сериозни заболявания, като хепатит А. Хепатит А е най-чест точно в този период на годината есента. Това е така, защото заболяването човек се заразява през лятото. Обаче инкубационният период, времето, когато ще се прояви заболяването, е много дълъг. Месец, месец и половина до 2 месеца. И за това, за съжаление, в момента се очаква пик от хепатит А инфекция. Много важно е да ви кажа, че има възрастово разпределение на заболяванията от хепатит. Най-често, всъщност всички деца заболяват, но най-често децата до 5 годишна възраст могат да изкарат асимптомни форми. А по-големите ученици и вече 25% от децата са с разгърната клинична картина на хепатит А. И колкото да се смята, че това е едва ли не хремата на черния дроб, хепатитният А вирус предизвиква токсично възпаление на черния дроб. Може да доведе дори до фулминантен хепатит, което значи бърза чернодробна цироза и бърз фатален изход за детето. Затова е препоръчително родителите да проведат ваксина срещу хепатит А. Може да се направи едновременно с провеждане, съвместиме с ваксините за тетанус и дифтерия. Но най-интересното, което е тук важно в случая, е, че защо правим срещу хепатит А? А тя се прави през 6 месеца, само две игли през 6 месеца, една от друга разстояние. И е напълно изпълнимо да защитиме децата си от хепатита, защото е повсеместно разпространен, за съжаление. Риска, въпреки че е болест на мръсните ръце, рискът от хепатита е голям, когато отидеме на ресторант, когато отидеме в заведение, дори когато влеземе и си го донесеме в къщи с мръсните обувки. Затова, щом има ефикасна защита, е хубаво тя да се проведе. Но не забравихме ли хепатит Б? Това е заболяване, чиято имунизация първична приключваме на 6-месечна възраст. А дифтерия и тетанус, морбили, рубела и паротит, те вече са се изчерпали имунитета към тях и ние трябва да защитим децата срещу тях. За щастие, не се налага имунизация срещу хепатит Б на децата. И имаме факти в това отношение, точно български, не само да ползваме чуждия опит. Проведено е миналата година едно мащабно проучване от доцент Теохаров и доцент Киворкян, което има международно признание за българският опит с хепатит Б ваксината. Проучва се имунния статус на децата, които са имунизирани преди 15 години. Оказва се, че те са напълно способни да произведат достатъчно висок защитен титър антитела. Т.е. те имат много добра имуногенност, защото чрез имуногенността, чрез количеството защитни вирус неутрализиращи антитела, те илюстрират добрата имунна защита на децата. Така че за това не се налага провеждане, и то е доказано от наши учени в България, на българските деца с реимунизация. Това не случайно, няма реимунизация на хепатит Б. От друга страна, пък много е намалена и от друга може да се оцени ефективността на ваксината по това, че почти няма случай на хепатит Б. А хепатит Б е един от основните причинители на цироза в 75% от случаите. Това отново илюстрира ползите от повсеместна задължителна ваксинна профилактика. Докато за хепатита родителите трябва да закупят ваксината, естествено изписано от техния семейен лекар или педиатър, да се
консултират и да проведат в детската консултация тези ваксини. Друго много сериозно заболяване, което може да доведе до много тежки последствия, това е менингит. Менингит е причинен менингококовия менингит, защото за щастие от 2010 година всички българчета имат възможност чрез задължителната ваксина против пневмококи да бъдат защитени от един много тежък пневмококов менингит и много тежък в състава на петвалентната ваксина менингит, причинен от хемофилус инфлуенца тип Б, които са виновни за менингитите в ранна детска възраст. Откакто провеждаме ваксина за пневмококи и хемофилус инфлуенца, има много рязък спад, почти няма докладвани случаи на заболели деца с бактериален менингит, които са имунизирани. За съжаление, не стои така въпроса с менингококовия менингит. Известни са над 13 серотипа. Всички те, разбира се, в различна степен, най-много поражения създават типовете А, С, Y. Те са отговорни за менингоенцефалитите, които самата дума менингит е като шок за родителите. И този шок може да бъде избегнат, ако децата бъдат имунизирани. Защото в България съществуват ваксини против менингит. Те са няколко вида. Едните от тях са бивалентни, които са само срещу А и срещу С тип. Има ваксини от година и половина-две, която е 4-валентна, която защитава срещу 4 типа, разбира се, най-честите на менингит. Менингита е тежко страдание. Дори да оздравее детето, самото протичане на заболяването е много тежко, защото ангажира обвивките на главния и на гръбначния мозък. Много често, за съжаление, изходът може да бъде фатален от такова заболяване, но когато пък се дисеминира по кръвен път, вече става въпрос за менингококов сепсис, който най-често е с неблагоприятен изход. Възрастта, в която можем да поставяме менингококови ваксини, най-подходящо е да бъде тинейджерската възраст. Тази възраст е подходяща за поставяне на препоръчителни ваксини, защото е по-добре да запазим децата. Те живеят вече много повече извън семействата ни. Те са много по-социални, често са в много по-близък контакт едно с друго, в затворени помещения през зимата и рискът от инфектиране с сериозни заболявания, които могат да ги инвалидизират, е много голям. Възможността да се заразят е много голяма. Разбира се, ще кажем и за ваксините срещу грип, които са сезонни, които, за съжаление, са с много нисък имунизационен обхват в България, 4 до 5% за цялото население. Да, разбира се, най-фатален е грипа при възрастните пациенти и при страдащите от хронични заболявания. За съжаление, понякога той може да протече грипа много тежко. Най-тежко ти са последствията, осложненията, които могат да доведат от грипа. Грипът може да предизвика няколко вида пневмонии. Не само вирусни, а и вирусно, които са токсични, изхода може да бъде много неблагоприятен, но могат да бъдат вирусно-бактериални и бактериални.
да се отразят много тежко върху здравето на индивида. За съжаление, аз в моята практика съм имала един случай на дете с перикардит, доказано, че се касае за усложнение на грип поради своевременната ми намеса и хоспитализирането на детето в Национална кардиологична клиника своевременно. Нямахме последствия, но това беше тежко страдание и за родителите, и за мен беше много сериозно изпитание, защото родителите отказаха да имунизират децата, не спазиха моята препоръка и едното 12-годишно момиченце се разболя от перикардит. Разбира се, сега е добре, една хубава госпожица, но това изпитание, през което минахме, е по-хубаво да бъде избегнато. Да, всяка година трябва да си правиме ваксини срещу хепатит, срещу грип, извинете, защото вирусът, грипният вирус е изключително изменчив. Типът А на грипният вирус е така един от основните причинители на пандемии. Изменя се структурата на повърхностните антигени на грипния вирус. Това са хемаглутинин и невраминидаза. И когато това се случи в тип А на грипния вирус, и са големи мутациите, така наречения дрейв, се получават пандемии, които са непознати, за съжаление, на нас, лекарите, а и на обществото като цяло. Шифт, което е алергичният шифт, това са по-дребните от точкови мутации, които могат да предизвикат локални епидемии да нямат отражение върху здравето на индивида в световен мащаб. Но за нас като личности е много по-добре децата да ги предпазиме, като особено тези, които им предстои в седми клас кандидатстване, просто да помислиме за нашите деца, по-добре да ограничиме заболеваемостта от грип, защото са непредсказуеми последиците. Особено когато се касае за деца с хронични заболявания, дори хронична бронхообструктивна болест, каквато е астмата, ендокринни заболявания, като диабет, сърдечно-съдови, нали, в компенсация, пак е хубаво тези деца да бъдат имунизирани за грип. И една така инфекция, която предимно като детско заболяване смятахме допреди години, но за съжаление не е така, която успешно се преодолява чрез ефективна ваксинопрофилактика в ранна възраст, това е кокошът. Оказва се, че има много по-голяма честота на деца, които боледуват от коклюш, и ние не ги доказваме. Защото последната ваксина, която правиме срещу коклюш, е на 6 годишна възраст. Оказва се обаче, че е нужно да се прецизира отношението ни към инфекцията от пертусис. И Световната здравна организация вече го е направила това, като се препоръчва в националните имунизационни програми да бъде включена и в тинейджърска възраст, защото е установено, че 5% от възрастните, които кашлят повече от 5 дни, причинителят е коклюш. Много рядко се прави точна диагноза. Тя не е трудна. Доказва се чрез PCR реакция, активна репликация на бактерия. Обаче
Проблема е, че това не е рутинна диагноза. И много деца могат да кашлят, би се случило дори месеци наред да кашлят, лекувани с най-различни антибиотици. А кашлицата може да не е типичната магарешка с реприз, но е тежка, непрекъсната и от нищо тя не минава. Затова ние като клиницисти не трябва да забравяме да мислиме за коклюша, а експертите по ваксинопрофилактика, епидемиолози, микробиолози, вирусолози, трябва да помислят дали не трябва и в България да се включи, например, много добър начин е с провеждане на тетанус и дифтерия, да може да се включи и ваксина. Тя е съвсем различна, тя е нова за 11-12 годишните деца, да се включи към националната имунизационна програма. Съществува и може да се закупи и да се приложи. Всички тези заболявания, които са хепатита, грип, менингит, коклюш, родителите трябва да закупят ваксините. Те са препоръчителни, включени са в наредба 15, но родителите трябва да ги закупят. В България обаче от миналата година има ваксина, която е препоръчителна. Пациентът ще реши, родителите ще решат дали да я поставят на своите деца, но няма да заплатят за нея. Това е ваксината срещу човешки папиломен вирус, която се поставя на 12-годишните момичета. Напълно, безплатно в кабинетите на семейните лекари. Това е едно много голямо постижение в българската ваксинопрофилактика. И ние не би трябвало да го пропускаме, защото човешкият папиломен вирус се асоциира в 99,7% като причинител на рак на маточната шийка. За това откритие през 80-те години проведено, през 2008 година професор Харвуд Сулхаузен и неговият екип са спечелили Нобелова награда, им е връчена за медицина, за това епохално откритие. Защото, за съжаление, ракът на маточната шийка е медико-социален проблем в световен мащаб. Над 500 000 жени се регистрират като първично заболели всяка година от рак на маточната шийка. Повече от половината от тях, над 270 000 жени в света, загиват от рак на маточната шийка. В България, за съжаление, по данни от Националния раков регистър, статистиката е твърде тъжна. Смъртните случаи в последните години са над 350 годишно. Тоест, всеки ден една българка загива от рак на маточната шийка. А новорегистрираните за България заболели жени са над 1100-1200. Тоест, имаме трикратно увеличение в сравнение с преди 15-20 години на заболеваемостта. Ние не мислиме, че това е актуално за тинейджърска възраст. Защо? Защото не боледуват тинейджери, слава Богу. Боледуват жените в между 30 и 50 години. Това са жените в активно здраве, когато сме най-нужни на нашите семейства. Ние можем да заболеем от рак на маточната шийка. Можем да спасим нашите дъщери, ако ги имунизираме. Така че препоръчвам да се възползвате от великолепния шанс, който имате да имунизирате своите дъщери, но да не заплатите ваксината. Защо е трудно да се имунизират децата, да се обхванат? Защото колегите семейни лекари казват: ама те почти не се явяват за имунизация. Толкова много ги съветваме, очакваме ги, идват и се отказват. Защо това е така? Защото ракът на маточната шийка
е потенциален риск, а не непосредствена заплаха за здравето на детето към настоящия момент. Задължителните имунизации, които провеждаме срещу заболявания като полиомиелит, хепатит Б, дифтерия, тетаноси, коклюш, пневмококова вече вакцина, понякога са над 95 и 7% обхват. А шанса, който имаме да имунизираме българските момиченца, не се възползваме от него. Защо пък е избрано 12-годишни деца да бъдат имунизирани? Те са твърде малки и не би трябвало точно тях да ангажираме с ваксина, която след време я се разболее детето, я не. За съжаление, риска от инфектиране с високо рисков тип на човешки папиломен вирус, а това са от всичките над 100 типове на човешки папиломен вирус, над 40 от тях предизвикат заболявания на гениталите и са най-чести причинители за генитални инфекции, но 15 от тези типове имат висок риск за отключване на канцерогенеза. Тоест, самото заразяване не се заразяваме с рак, а се заразяваме с човешки папиломен вирус. Може да има самоочистване на организма, но последващо заразяване да доведе до неконтролируемо деление на клетките, които са на границата епител и кожа на маточната шийка и до предрак и в последствие и рак. Затова е по-хубаво да помислиме сега, защото риска е голям. 80% от жените се заразяват през сексуално активния си живот. Тоест почти всяка жена е заразена. 75% от тях могат да бъдат заразени с високо рисков тип на човешки папиломен вирус. И при нестриктно спазване на вторичната профилактика, която включва АГ скрининг с цервикална заститна маска, нямаме стройна система, по която да се провежда. Затова, ако отричаме първичната профилактика и не спазваме вторичната профилактика, ние обричаме нас, нашите деца, на голям риск от развитие на рак на маточната шийка. Но защо се пак точно 12-годишни момичета? Дали защото така е в цял свят? Защото ваксините против човешки папиломен вирус са регистрирани в над 114 страни, поставени са към 100 милиона дози, което значи над 35 милиона имунизирани жени, без да са констатирани дълготрайни или краткотрайни особени неблагополучия или зачестяване на хронични и автоимунни заболявания. Тоест, ваксината е с много добър профил на безопасност, както краткосрочна, така и дългосрочна. 12-годишните момичета са избрани да бъдат имунизирани, защото най-високи пикът на инфектирани с високо рисков тип на човешки папиломен вирус около 3, до 3 години след сексуалния дебют и има още един, но значително по-малък пик на 30-35 годишна възраст. А провеждайки ваксина преди началото на полов живот, целта е не да не допуснем заболяване, а да не допуснем заразяване, т.е. да не допуснем вируса в организма на момичето. Това ще стане чрез имунизиране, защото имунизацията предизвиква синтез на много добри титри, защитни вирус-неутрализиращи антитела. Има една така особеност на инфекцията с човешки папиломен вирус, защото тя протича
локално на ниво кожен и лигавичен епител, т.е. няма достатъчно антигенно дразнене при инфектиране, което да отключи производство на защитни при инфекция антитела, които да ограничат заболяването. Затова и има рискове и от повторни заразявания, затова самоочистването без имунизация не е ефективно. А когато се проведе имунизация, образуваните от антигенното дразнене от ваксината антитела се довеждат, трансудират до мястото, където може да се очаква точно рак, откъдето може да се очаква заразяване. Като имаме предвид, че заразяването не винаги е само по полов път, може чрез кожен контакт да се осъществи. Затова и презервативите не са достатъчно ефективна защита. Най-ефективна е защитата от провеждане на първична профилактика. Така детето имунизирано преди започване на полов живот, то ще има достатъчно защитни антитела, които да не допуснат вируса в организма на детето. Освен това, съществува и това го имат и двете ваксини, тази способност. Когато се имунизират наивни момичета, които са интактни, не са имали полови контакти и са незаразени с човешки папиломен вирус, ефективността на ваксините е над 90-93%. От друга страна, съществува възможност за осъществяване на кръстоса на ефективност. Тоест, отвъд съдържащите се в ваксините, а това сме го говорили много пъти, знаем, че съдържащите се ваксинални типове са от високо рисков тип са 16 и 18 тип на човешкия папиломен вирус. Но остават още 15 гени, от които 45, 33 и 31 са отговорни за 26%, 18 и 16 са над 70%. Когато се имунизират наивни момичета, тогава се осъществява кръстоса на защита и спрямо останалите другите високо рискове типове на човешкия папиломен вирус. И нещо вече, което е свързано с имуногенността на ваксината и което така може да се манифестира и фактология, това е, че момиченца от 10 до 14 години произвеждат 6 пъти повече антитела защитни срещу тип 16, а т.е. с най-високи онкогенен потенциал, и 3 пъти повече срещу тип 18, отколкото когато се имунизират жени над 15 годишна възраст. Момичета и жени над 15 годишна възраст. Това са ползите от това, че можем да проведеме в България препоръчителна ваксина, която да не заплатиме. И аз най-така чистосърдечно ви съветвам да се възползвате, мили дами, да защитите своите деца, но и за вас да си помислите. Вие трябва поне. Искам да съм спокойна, че съм стигнала до съзнанието ви. Поне, ако не имунизирате децата си, поне да отидете на АГ преглед с цитонамаска. Тогава, може би, и с пожелание всичко да е наред, тогава, може би, вашето поведение ще се прецизира, вашето отношение към ваксината ще се промени. И ще можете да го споделите с вашата дъщеря, защото другата особеност на ваксините при тинейджерите са, че малките бебета ни ги носят като едни вързопчета, развиваме, преглеждаме, имунизираме. Тук е много важно да е и мнението на самите имунизирани деца. Хубаво е да се водят от родителите на профилактичния преглед с ваксина, не от баба, дядо, леля. Просто защото по този начин ние ще покажем своя ангажимент към тяхното здраве. А за майките препоръчвам, колко от вас вече получиха писма за кампанията, тази прекрасна кампания на Министерство на здравеопазването, Спри и се прегледай. Моля ви, направете го.
А сега ще отговорим на постъпилите въпроси по тези толкова интересни теми. Така, Ивана, първият въпрос е от Иван. Може ли момиче, което е фамилно обременено с майка и леля, починали от рак на маточната шийка, при това момиче ваксината да е ефикасна? Ракът на маточната шийка не е наследствено заболяване. То е с вирусна етиология. Всяка сексуално активна жена е изложена на риск от заболяване. Така че всяко дете, което се имунизира, ще има полза като личност за себе си и то ефективно да бъде защитено. Така че е препоръчително това дете в никакъв случай да не бъде пропуснато да се вакцинира. Защото, вижте, не е чак толкова фатално, ако не го направим на 12 години, защото това е един отворен финал. Ние ще продължим лекарите да алармираме от риска от заболяване рак на маточна шийка, ако не се имунизираме. И вие може да го направите, когато вашата дъщеря порасне. Но съществува риск, ако започне полов живот, тогава ефективността на ваксината ще се очаква да е по-малка. Няма да има предимствата на тази на наивните момичета за кръстосана ефективност, за много по-добър имунен отговор. Затова всяко имунизирано момиче ще има своята лична полза от ваксинопрофилактиката с ваксината HPV. Един много хубав въпрос от Кремена. Съвместими ли са ваксините срещу човешки папиломен вирус с грипни ваксини? Това обаче няма отговор. Не има. Няма данни. За това няма такива проучвания, не са, защото всичко до тук, което казахме, се базира на клинични проучвания, изпитвания и европейски демонстрирани пред европейски структури, като Европейската агенция, лекарствена агенция, като Глобалната комисия по извинявам се, по безопасност на ваксините и храните към Световната здравна организация. Няма проведено такова проучване, но могат да бъдат имунизирани децата, но в никакъв случай едновременно. Има достатъчно време, за да се направят и двете ваксини с интервал не по-малък от един месец. Другия въпрос е, защо се имунизират 12-годишни момичета? Защо имунизацията не се извършва в 30-40 годишна възраст? Това е много хубав въпрос. Аз не се изненадвам, че въпросите са повече по отношение на новата ваксина. Всичките други са познати. От години работим с хепатит А ваксина, противогрипни ваксини повече от 20 години. Ваксините по задължителния имунизационен календар са реимунизацията. Не ме очудва, че повечето въпроси са свързани с риска от заразяване от човешки папиломен вирус. Така че, защо да имунизираме 12-годишните момичета, а не 30-40 годишни жени? Нямам почти познати, които да започват пълно живот на 30 години. Акселерацията ни кара да направим едно ново разбиране към тинейджерите и по-добре е да ги спечелиме, да им станеме приятели, те да споделят с нас, защото ние можем да най-добре да им помогнем. Те обаче крият от родителите сексуалния си дебют. И това е почти във всяко семейство. Или го научаваме по-късно, винаги драматично. Затова е, ще повторя, по-добре преди началото на сексуалния живот, защото в първите 3 години
след сексуалния дебют е пикът на инфектиране с човешки папиломен вирус, а рискът от инфектиране е над 80 години. Разбира се, даже бяха поставени и такива въпроси от колеги и пациенти, с които сме разговаряли, как бихме могли да се защитиме, ако не водиме полов живот, а трябва изобщо да не се води, да не се започва, както са, да речем, монахините. Но ние не бихме живели така, защото това не е пълноценен начин на живот и затова искаме нашите дъщери да имат една прекрасна младост, за да се могат да се радват на красотата, на любовта и на живота. Затова е хубаво да ги защитим. Точно защото тогава те са наивни. На 12 години най-често. Не говорим за казуистика, говорим за най-честата възраст. Не са сексуално активни на 12 години, а има възможност така наречените наивни момичета да изградят до 93% защита след имунизация от високорисков тип на човешки папиломен вирус и естествено да се възползват от кръстосаната ефективност на ваксините, да бъдат защитени не само от съдържащите се в тях 16 и 18 тип, но и срещу други, останалите високорискови типове на човешки папиломен вирус. От друга страна, техният имунен отговор ще осигури 6 пъти по-добра защита срещу най-високо онкогенният тип 16 и 3 пъти повече срещу онкогенният тип 18. Аз много се надявам да съм била полезна за вас. И сега обаче искам да споделя нещо, въпрос, който ми направи много голямо впечатление. На семинар с журналисти в Хисария ме попитаха, тогава имах тема ротавирусни инфекции, ме попитаха журналисти, а вие имунизирате ли вашето дете? Да, ние лекарите трябва да даваме пример. Аз всяка година си правя цитна маска, защото обичам своето семейство. Имам страшно много приятели, които биха страдали, ако се разболея. И защото се чувствам отговорна. Освен това, съм си провела и ДНК типизиране. Така че на този етап мога да бъда спокойна. Що касае момичето, което имунизирахме първо с ваксина срещу HPV, това е моята любима племенница Елина, която беше между 15 и 16 години, но това е 2009 година, така на ръба да сме, нали, на риск от сексуален дебют, който беше споделен само с мен, осъществихме имунизация с човешки папиломен вирус, а това лято успяхме да проведеме една цитона маска, която е перфектна. Аз имам син, който има всички имунизации, въпреки че имахме така един много критичен епизод с неговото здраве. Въпреки това, всичко е наред сега, успяхме да го имунизираме срещу всички подлежащи имунизации. Що касае ваксините ежегодни срещу грип, докато беше в България, ги провеждахме, аз лично ги провеждах всяка година. Той е студент, вече работи в Германия и откакто е вече 9-та година в Германия, винаги провежда имунизация, ако не е в този период тук, в Германия. Дори трябва да ви кажа, че той чакаше, беше в листа на чакащи за ваксината срещу така наречения свински грип типа H1N1.
Той да беше в листа на чакащи, а в България ние слагаме 3 до 4% противогрипни ваксини изобщо. А в Германия трябваше да чака и осъществиха вакциниране. Което така много ме впечатлява е, че там плащаме само здравни осигуровки и потребителска такса при лекаря, а ваксината не се заплаща, а се получава по желание. Тоест, както е при нас с ваксината срещу човешкия папиломен вирус. Тоест, ние имаме в България европейска практика, що касае защита срещу човешки папиломен вирус. Явяваме се в кабинета, имунизират ни по наше желание дъщерята и ние не заплащаме. Тоест, една почти немска практика. На немска практика. Така че много приятно беше за мен да беседвам с вас по въпросите на тинейджерите, защото това е, може би, след кърмаческа най-трудната възраст. И ако ние успееме да сме близо до децата си, да останеме приятели с тях в тази възраст, т.е. трябва да бъдем и малко по-демократични. Знаете ли, приятели в тази възраст, да приемем отрицанието им. Това, че са на всичко казват не, знам, че е безкрайно жадно, но съумеем ли да съхраним добри отношения, те са за цял живот. Благодаря за вниманието.